Здравейте, потребители на VBOX, на YouTube VBOX 7, така... Аз съм Алекс и днес ще ви покажа как да се изтеглите CS с по-хубава резолюция. Сигурно се питате какво му е различното на тази Counter-Strike, която сега ще изтеглим. Counter-Strike New Era Non-Steam или тази и обикновената или Mega Edition. Сигурно ще чуете. Тази Counter-Strike е с много по-хубава резолюция. Ето вижте каква е картинката и също. Гледайте. Само да ми отвори. Лаги ми малко заради програмката. Цъкате така. Вижте сега какво е различното. Добре. Ако ви е любопитно, гледайте. Ако не ви е любопитно, направо забравяйте. В клипа аз нямам нищо против, не се конкурирам с други такива. Не съм навид много за абониране и такива работи. Ако искате се абонирайте, то това няма за мен значение. Ох, тваряте за мунда. Ето аз. Торенти. И тук пишете Counter-Strike Non-Steam. Ето има една страница, едно от едно и ви излиза едно единствено нещо. Counter-Strike 1.6 New Era Non-Steam с COVID 2009 година. Цъкате го. И си го теглите. Отваряте го и цъкате. Това беше от мен. Ако искате гледате и другите ми клипове за връзка, ако искате да се свързате с мен, ако имате някакви въпроси, как се качват разни клипчета и такива работи, скайпът ми е Virgio1, ето така. Довиждане.